Здрасти хора! Надявам се, че ще си прекарате добре новата година. Включвам се, за да внеса малко яснота за дизайн годишника. Удължихме малко срока. За тези от вас, които не знаят какво е дизайн годишника на Българска дизайн група, това е книга с всякакви дизайни вътре, разнородни, от типа илюстрации, UX, лого дизайн, сайтове, продуктов дизайн, интериорен дизайн, какво се сетите, до графити включително, които неща са направени в някакъв период от време за българската екосистема, от евентуално българи или хора, които творят тук, като тези хора могат да бъдат ученици, студенти, продизайнери, пенсионер дизайнери, каквито дизайнери искате. И целта на тази книга е да направим моментна снимка и да се види след време какво е правено аджиба от 23 до 25 година в България. И всъщност начинът да участвате в тази книга е да посетите линка, който е под видеото. Има форма, където трябва да си качите файловете. Помолили сме тези неща да бъдат в Google Drive, за да мога да ги разгледаме и със закъснение и да ги обработим. Евентуално, ако се интересувате как би изглеждала една такава книга, може да видите видеото, което показва предното издание на тази книга. Благодарим на предното издание и на спонсорите от Konica Minolta, които бяха така добри да изпълнят ангажимента и да отпечатат едно страхотно издание. Това издание не се продава официално. Това издание се озовава при партньори, които са от партньорски НПО организации, в училища, като награди на събития, като на конференции. Тоест, тази снимка и тази книга за българския дизайн е целта да бъде реклама и да може, т.е. не само архив, но и да бъде реклама, така че ако се озове някъде, хората си кажат: вау, окей, България има интересни дизайнери, всички са много шарени и хубави, но примерно това е, което ми харесва като стил. Обръща се, вижда се кой пише, къде му е портфолиото и евентуално някой се свързва с вас. Така че това е като цяло проекта за дизайн годишника. Ако имате други въпроси, какво може, какво не може, ако нещо объркани от формата за входиране на нещата или нещо друго ви хрумне, то ще направя един групов кол, който е на 7 януари от 7 часа. Пак линк под това видео. И се надявам там да отговоря на всички въпроси, които имате и всички притеснения. Може би най-голямото притеснение, което имате е достатъчно хубав ли е моят дизайн, за да бъде отпечатан. Отговорът е: пуснете го и вижте, тъй като целта не е ние да съберем неща, които са хубави по някакъв много тесен критерий, а целта е да се види една палитра от подходи към дизайна. Тоест, вътре в книгата могат да намерят неща, които някой да каже, че не са хубави. Но нашата цел, и конкретно за мен като човек, който води този проект, е да се види разнообразие от проекти. Така че, според мен, имате абсолютно реалистичен шанс да бъдете вътре споменати и показани и така нататък. Благодаря ви за отделеното време. Видеото стана малко дълго, но са доста нещата и, за съжаление, всички сме затрупани от супер много информация и стана ясно, че въпреки че го комуникирам този проект от 6 месеца, има го във всеки нюслетър, в кавери, в кориците на групата, в сайта като постове, къде ли не. Въпреки това има супер много хора, които, за съжаление, не са успели да реагират за срока до Нова година, до Коледа всъщност, или пък просто не са разбрали за проекта. И затова прави това видео. Чао! Успех!